моето мнение е, че хората са прекалено лъгани. И всеки добър оратор им взима в моментното състояние. Като цяло, тя и стопанската слабост обуславя и политическата. Хората са свикнали да има някой, който да изнесе отговорността, за да могат после да го хулят него. Това винаги е било. Ние още от едно време така сме живяли и преди освобождението. И от всички стари книги, ако отворите която и да бил, имало е на жупи. После са били племена, после са били родовите общества. И някой има там, който ги управлява. Да, ама те сами се управляват. И то не, някой те са го поставили просто за да върши тази работа, която не им се върши. И те казват, да, бози, излагани. Окей, следващия. Да дойде следващия. И после следващия. В днешно време се виждат едни много добри обучени хора, които излизат, говорят премерено, говорят точно така, както искат да ги чуят хората и те веднага, то става. Ще свърши работа. Ама неговите идеи не са такива. Не са идеите му да свърши работа. А той е дошъл да вземе нещо и да си тръгне после.